приятели, повода за днешната пресконференция е среднощният хаос, който вчера беше създаден в Централната избирателна комисия. Напомням, че членовете на Централната избирателна комисия трябва да съблюдават и да изпълняват разпоредбите на законите и основно на изборния кодекс в страната. Какво се случи с нощи, много късно, тъй като заседанията на Централната избирателна комисия по необясними за мен причини започват обикновено след 8-8.30 вечерта и продължават късно вечерта, когато никой не може да следи какво се случва. Съгласно разпоредбите на изборния кодекс, заявление подадено преди изтичане на срока по член 300 алинея 2 от изборния кодекс по същество представлява оттегляне на съгласие на кандидат за народен представител по член 255 алинея 1 точка 3 от изборния кодекс за участие в изборите, което е необходимо изискване за регистрация. При положение, че такова съгласие вече не е на лице, не може да обяви лицето за избрано като народен представител от съответната кандидатска листа. Това е железният законов правен аргумент, който е факт и той е неоспорим. Какво се случва? На свое заседание Централната избирателна комисия, в момента в който се докладва, че има подадено такова заявление от господин Бойко Методиев Борисов за желанието му да бъде необявяван като избран за народен представител от многомандатните райони в София 25-го, Централната избирателна комисия без всякакви правни аргументи, единствено само с политическа риторика, взима решение това заявление да не бъде гласувано и реално господин Борисов не е обявен за неизбран за народен представител. Тоест, господин Борисов трябва да остане като народен представител. Искам само да напомня, че това е правна практика в Централната избирателна комисия назад през години. Тя е утвърдена правна практика. Мога само да ви покажа подобни примери от 2017 година, когато е имало много такива случаи с кандидати от различни политически партии. Тук има представители на ГЕРБ, на Движението за права и свободи, на България, на Сензора, на Българската социалистическа партия, на тогава Патриотичния фронт, който е бил в състав на ЕВСБ и ВНРО и така нататък. Много друго. Тоест, в желанието си, може би да изчегъртат ГЕРБ и лично господин Борисов, Централната избирателна комисия щеше да създаде един друг абсурд. Наскоро спечелили изборите за кмет на Благоевград Илко Стоянов, тъй като беше водач на кандидатската листа на Има такъв народ и в същото време беше и кандидат за кмет. След като беше избран за такъв като кандидат за кмет, той си подава заявление, че не желая да бъде избран и обявяван за народен представител, защото вече е кмет, при което Централната избирателна комисия също го блокира. Явно може би са получили среднощно обаждане от някои или от някои, за да разберат в стремежа си какво искат да изчегъртат, че може да стане така, че те самите себе си да бъдат изчегъртени от самите техни хора в Централната избирателна комисия. Така че за мен е абсолютно недопустимо такова непрофесионално поведение, което е в разрез с всякакви правни норми и което се основава единствено и основно на политическа риторика с цел личен
реваншизъм спрямо политическа партия ГЕРБ. Уважаеми колеги, този случай е симптоматичен за това, за начина на мислене на една немалка част от членовете на ЦИК. Те в крайна сметка приеха заявлението на господин Борисов, но го приеха, защото разбраха, че то засяга и техен човек. Това показва двоен стандарт. Ако те бяха истински убедени, че първоначалното решение взето от тях е правилно, трябваше да отрежат и кмета на Благоевград, което разбира се е абсурд. Когато разбраха, че ще отрежат и кмета на Благоевград и че ще го вкарат в положение на несъвместимост, от няма и къде си смениха мнението на 180 градуса. И това няма нито път патос, който се чу вчера от един от членовете на ЦИК, господин Цветозар Фонс. Същия човек, който в нощта на изборите си беше изключил телефона. Докато в чужбина хората не знаеха какво да правят, той отговаряше за гласуването в чужбина. И вместо да държи речи с нощи, да стои до късно, да беше постоял по-докъсно в изборната нощ. Тези речи можеше да ги държи, като беше член на ЦИК от нашата квота. Само че тогава не сме чували такава патетичност. Работата им там е да спазват закона, да спазват изборните процедури, а не да се изявяват като народни трибуни. Ако искат да са народни трибуни, да се бяха кандидатирали за депутати, а не за членове на Централната избирателна комисия. Не знаем какви са техните вътрешни драми, защото те са проекция, но пред всеки от тях е проекция на някаква политическа сила. Ако те вече имат и някакви проблеми помежду си, защото сега бяха изключително единни в чегъртането и в взимането на решение на пук на ГЕРБ и водени единствено от желанието да направят точно обратното на това, което ние предлагаме. Сега виждаме, че вече нещо има там разместване. Ще почнат и там динамични мнозинства, най-вероятно да се формират. Което не е добре за Централната избирателна комисия и за доверието в изборния процес. Ние препотвърждаваме нашите думи, че този състав на ЦИК и тази структура на ЦИК е неадекватна и на ситуацията, и е неадекватна и сама по себе си. Благодаря. Господа, може ли да попитам нещо във връзка с мандатите? Вероятно е стигнало до вас сведението, че има такъв народ и ГЕРБ СДС бяха с 64 непълни мандата. Онзи ден, през нощта, е взето решение да бъде закръглен 65-ти мандат в полза на Слави Трифонов, и Борисов да остане с 63 мандата. Трябва да ви кажа, че това е направено след като са дошли гласовете от чужбина и от България. Вие ще предприемате ли действия политически и съдебни да поискате стриктно преброяване и огласяване на тези 64-ти непълни мандати и по силата на какво правило е закръглено в полза на Слави Трифонов? Ние имаме далеч по-фундаментални проблеми с отминалите избори. Както виждате, дали ще са 65, дали ще са 64, това няма да реши проблема с тежкия хаос, който предстои в следващите месеци, може и следващите години. Ние не сме дребнави хора. Един мандат повече или с един мандат по-малко няма да се реши основният проблем, че тези хора нито знаят какво да правят,
нито знаят на къде отиват, част от тях не знаят откъде идват. Така че с един повече или един по-малко не решава нито един важен проблем. Не, въпросът е, че става дума за това, ще че има извадане... Той има решение вече на ЦИК, вероятно парламента ще свика, когато президент да каже, може би ще каже следващия дни. Това е направено, това е направено за удобство на президента Радев, за да не му се налага на него той да решава на кого да се връчи мандата първия. Това удобство е привидно. Привидно. Той много често смята, че нещо му е удобно, това се окаже, че не му е удобно. Така ще се окаже и с ЦИК, бъдете сигурни. Той си го направи, за да му е удобен на него, ще видите, че ще дойде време, в което ще му бъде крайно неудобен този ЦИК. Защото е направен за конкретна цел. Когато правиш една институция за някаква конкретна твоя лична цел, тя после почва да дава дефекти. Можем ли да уточните защо според вас не са искали да приемат молбите за необявяване на Борисов за депутат? Защо? Каква е целта? Ами тук аз отново повтарям, че основната задача на Централната избирателна комисия, освен да организира и проведе законови избори съгласно изборния кодекс и законите на страната, е да се ръководи от законите, които тя трябва да спазва. Но намесването на силните политически елементи и вкушения в нейната работа явно се диктуват от някой друг. Защото виждаме и с този пример, с господин Борисов, че всъщност Централната избирателна комисия в стремежа си да изчегъртва или в стремежа си да покаже своята сила или влияние на някой друг, не спазвайки изборния процес и изборните закони, тя предприема и конкретни действия, които са основани на друга основа. Също така, вие виждате, ако трябва да направим една аналогия, тъй като аз доста години участвам в изборния процес, до този момент, когато имаше гласуване само с бюлетини, хартиени, протоколи, един много тежък административен процес на това как трябва да приключат изборите документално и изрядно, всичките протоколи бяха качвани на сайта на Централната избирателна комисия не по-късно от следващия ден на обяд, ден понеделник. Вие сега бяхте свидетели на това как, въпреки че имаме машини, където всичко много бързо, много лесно и така нататък, 2% и след това 0,5% са бяха преди. Може ли един въпрос? Вие казвате, че Цветозар Томов е направил политическо внушение. Неговото изказване е, че тази практика ЦИК да освобождава избрани народни представители от 2014 година и е въведена след евроизборите и е с случая Делян Пеевски. И че всъщност народните представители биват избрани от народа и биват освободени от Народното събрание, когато такова бъде конституирано. Кое от това изказване на Цветозар Томов вие наричате политическо внушение и кое не е вярното? Госпожо Банатова, Светозар Томов ми е колега социолог. Аз също съм социолог. Питам дали това е практика така, от 2014 година, въведена с казуса... Така, когато си член на Централната избирателна комисия и взимаш решение, ти не говориш с ценностно качествени категории. Ти се основаваш единствено на изборния кодекс и на законите на страната. Първо, това е практика от 2005 година. Второ, преди малко казахте 2017. Още един път заявление за отказ, подадено преди изтичане на срока по член 300, алинея 2 от изборния кодекс за обявяване имената на избраните народни представители, по същество заявлението представлява оттегляне на съгласието на кандидата по член 255 алинея 1.3 от изборния кодекс за участие в избори, което е необходимо изискване за регистрация. При положение, че такова съгласие вече не е на лице, ЦИК не може да обяви лицето за избрано от конкретната кандидатска листа. Добре, допълнителен въпрос.
когато се регистрира една кандидатска листа, знаете, че след това има срок, в който всеки един кандидат може да се оттегли от тази листа. В необходимия срок. Какъв е повода за вашата пресконференция, предвид, че има прегласувано решение и това, за което вие говорите, вече не е актуално? Ами, има прегласувано решение, защото явно получиха обаждане за това какъв правен абсурд и хаос ще създадат. В този смисъл, какъв е повода на вашата пресконференция, предвид, че това вече не е актуален казус? И да намесят и техният кандидат за кмет, да не може да се закълне в Благоевград, да бъде обявен за народен представител. Ами вие си задайте въпроса, трябваше ли да се стига до тук, посред нощ, Централната избирателна комисия да разбира, че ние ще свикваме пресконференция, може би досещайки се по каква тема, за да може тя да вземе правно обосновано решение, каквото е по закон. Предвид факта, че решението е различно, защо? Какво коментирате вие? Повода е следния. Поредна глупост на ЦИК. Малък ли е това повод? Първото или второто решение наричате глупост? Цялото заседание наричаме глупост. Че първо гласуват да не уважат на Борисов искането, после разбират, че това засяга и техния човек и след това се сменят цялото решение на 180 градуса. Малък ли е това повод? И сега приели на Борисов. А смятате ли, че редно Народното събрание да освобождава народните избранници? Народния трибун се отзад, но защо не излезе да дръпне една реч, защото са приели на Борисов точно обратно на това, което той е говорил. Ние смятаме, че структурата и състава на ЦИК, състава от голямата си част, трябва да бъдат променени. Добре, да го сходим. И проблема е следния. Те гласуват срещу всичко, което ние предложим. И накрая стигат до абсурди и до смешни. Защо ли? Ние не сме, нямаме проблем. Дори Борисов Кърте ще станал депутат и да дойде да се закълне, може да подаде оставка. Защо не отбелязахте, че Камелия Нейкова? Че Камелия Нейкова всъщност съдържа принципно и единствено аз го гледах това снощи. Цветозар Томов беше говорителя. Защо говорите в множествено число? Камелия Нейкова застава абсолютно на правни позиции. Нямаше политика. Нямаше оценки на един по един членовете на ЦИК. Говорим по принцип. Това, което вчера се видя, е, че накрая се бяха самоблокирани. И се чудиха какво да правят. Не казвам нищо извън това. Тоест, вие не смятате, че е редно, когато бъдат избрани народни избранници, при формиране на Народното събрание, тогава който иска да се оттегля, да не се оттегля, което беше казуса и плантата на Цветозар Томов. Ами, плантата на Цветозар Томов... Че това, което се случва, е противоконституционно и трябва да се върне друг ред. Цветозар Томов, според мен, не е най-компетентният човек. Ама защо не е проведено това в изборния кодекс? Не е най-компетентният човек по конституция. Ами аз това питам. Конституционни въпроси. Ако това е залегнало в изборния кодекс, го бяха сменили. Ние имаме достатъчно компетентни хора, които разбират от конституционализъм. И не разчитаме на експертиза на Цветозар Томов в тази посока. Ако ЦИК разчита на Цветозар Томов да им отваря очите за конституцията, пази Боже. А и още веднъж да напомня, че господин Томов не говореше с правни аргументи, той говореше с философско-етични категории. Благодаря.